Аз доста често участвах в маскоти. Това са промоции, ние сме облечени в костюми, такива плюшени на известни геройчета, да кажем. Да, И да, маскоти. И бях веднъж то коя година? След тая, Чипикао, оня с голямата глава от круасаните. В София Ленд. Да, в София Ленд работихме и обикалях там, правихме снимки с децата, дърбъра, който скупи круасан и група македончета имаше, някаква дошла, която много обичаха да идват да ме ръчкат, да ме бият. И един ден, то не един ден там, те беше един ден, през един ден се случи цялата работа, ми завъртяха главата, много ме шибна и като махнах главата, тук целият бяга в кръв. Да, и после като махнах костюма, те идея си нямаха кой съм. И да, си отмъстих по така доста легален и таен начин. Тичат, някой ги спъне един чичко и така.